играй. Айде сега прави така, Ексона. Гледай ме. Гледай, Руми. Тук прави да се лъжи. Айде. Опа! Така. Айде прави там играй, да те снима Мамайот. Там, баба. Айде, Мамайот, гледай там, айде. Там, айде. Опа! Браво, Ексона! Браво! Я обичам да и пресне. И така той си. Айде. Айде, така. Давай. Така, айде играй. Браво. Айде. Кале, джипке, кале. Давай. Сега че кажа, че ако нямам кали. Джипке, значи вълните. Да. Така. Ама ти нава. Да. Гледай, Милка, айде. Кой би талантливо? Гледай тя. Симола си да? Колко? Така. Како ябълко, като круша. Айде, Мина снимай, рече. Си tako, брат. Хайде. Види, Рита е забавление там. Айде, Мина. Види, Руми. Они са забавление. На него ми положен така, бе. Положено. Тази децата и Кажи, айде. Айде. Прави маниери, бе, гледай, бе. Това с музиката какво? Нали, аванс, какво са? Не са роми, не? И каква е тази лампа? Нашата. вашата. Давай. Я играй. Всичко се... Ще бе да спре. Никой не обръща внимание на нея, никой не я гледа. Ма този дето жизнено, този е жизнено и си Цела нощ е играл. не интересува никой. Тя се прави мнението. Цела нощ е играла до сутринта. А всичко се взима от наша. Ние взимаме развалена и започваме. Виж как ме имитира, Защо? Вие... Аз изцирам циган и лига. Аз съм в България. На мен мястото ми е там. Ама защото... Не го пила. Го налей там. Налей го там, излезе там. Много му разе. Айде, бе. Съвсем интересно. Дедите са ми живели и ние живеем. Ама аз живеем и музиката. Гледай, че минате, гледай. Ама аз с музиката знаете ли са Тя разправя? иде от Турция, иде от Гърция, иде от Индия, иде от Египет. Дам да те снима. Музиката идва от всякъде. Да. Кой както я направи? Кой както я направи? Музика се знае кой си. Сега говорите в днешно време говорите. А в друго време никой не прави музиката. А сега нямате да ви го правят. Сега са прави музика за пари. Да. Ако се харесва, Ама всичко, ако се чува днеска, то ще е хубаво. гърбавата, вашата гърбавата, ритъм ли прави? Айде, снимай. Да, взема един дел. Не, ма ритъм ли прави? Не, Ма от Турция е номер едно.